Читалището е с малкото помещение, което трудно побира овчокупелци, жадни за празник. Вокално студио Нуша, ръководено от народната певица Нели Андреева, е многобройно, но в тясното пространство акапелното звучене е с яркост и топлота. Пътят на доброто започва от духовното огнище, където без баба акушерка ще се заложи на традиционното начало в песенното звучене. Да съхранят традицията тръгват младите. Аз пристигам от село Кътина, то е Софийско и е там към Стара планина. Страшно много обичам народните песни. В момента уча в Софийски, музикална педагогика, там се запознахме с Нели. Аз чух, че Неля Андреева е много добра певица и реших да се запиша. Брала мома сала у градина, брала мома сала у градина, брала мома сала у градина, брала мома сала у градина. Дом здраве банки. За поредна година на този ден македонецът Крайчо Кирилов е събрал хората с болешки да бъбуват. Всяка година Баби ден Патрисо да дадем дух на болните хора да оздравят по-бързо. Да сме здрави, разбира се, както виждам вече някои са по-добре. И да има повече деца, защото този ден е ден на родилната помощ и момчета и момичета. Така както аз имам 5 внучета, дай Боже да имам 10 правонучета. И да ни видят всички през екрана на телевизия, скатват българско, по-българско, че ние сме дошли при вас, защото искаме вашето здраве, вашите усмивки, един добър живот за всички вас. Затова сме толкова щастливи. Нещо песен идва сега. Пътят на доброто пое вокално студио Нуша, излязло от столичното читалище Възраждане, а символиката с възрожденското начало е неслучайна. На празника на родилната помощ Бабин ден възроди традицията. Колко не можеш носи го.